Товката! Лунно езеро, звезди, свещи, там всички романтични неща, които не харесвам. Правил съм ги, смисъл аз затова знам, че не ги харесвам, нали? Не като просто да хлебя безцелно. Ма понякога е яко. Такова. Да, тия, които не знаят как да си помогнат, отиват на доктор. Аз влизам в Google и се надявам на отговор. По него правя като не съм заспал на дивана, уморен или пиян от наслада. Карат ме с 120 към партито, носете бакардито и един хубав, удобен и огромен стол или трон. Не носете водка, защото ставам Кинг Конг, къде разгради с руси мадами, изобщо съм див, бро. Ако искаш да ме видиш в екшен, знам, че искаш, ще вземе много да ти хареса. После късни съобщения от сорта на айде да се чуем, ако сам ще си говоря, дай направо да се чукаме. Писна ми всички да ме питат добре ли си. Всичко, което исках, беше само да не ме боли. Уви, желанията не бачкат като в Яксън, просто се събуди. Разкъсай роклята на Моника и забрави. Роклята на Моника по-къса е от моята. Наблюдавам, подбираш си момичета с сходни имена. На всеки ъгъл се явяваше, но бе мираж. Усещах тръпки, дочуваше ми се твоя глас. Дим, вино и сълзи не помагат. Издигнах се сама, грешките няма да повтарям. Всяка нощ ме глождаше да знам дали добре си ти. Не очаквах, че от гордост толкова ще заболи. Но номерата ти не бачкат върху всяка пръстоя остави. Знам в очите и усмивките им търсиш мен, нали? Нали те кефира съм лош, тая нощ искаше само разкош, но си тръгнах, аз съм гост. Не си първата, която хлътна, не преглътна, че съм просто зомби, търсещо топлата плът, но моя път по него има кръв, сеч, бой, секс, статуси в Пинтерест, водки след излагаци в интернет, борба за всеки шибан ден. Представлявам интерес, но твърде е болезнен, просто моля те, не стой до мен. Товката!